Надявам се, че вие не сте сред кандидатките. Мама, вижте, аз се кандидатирам за тъща на принца. О, добре, тъщите са там. Има още една тъща. Това е мачката на Снежанка. Снежанка ще дойде ли? Не. За щастие и достигах една дробна ябълка в устата. Добре, вървете. Снежанка! Вие успяхте да дойдете! Какво става с дробна ябълка? Дефибрилатор, нали така? Добре, вървете пред принца. Ето още кандидати! Червената шапчица, Баба Яга. Фунчо, вие какво правите тук? Кандидатирам се. Може ли така? Резолюция не може ли? Вървете там от ЦИК да ви кажа. Ало! Кого видят очите ми? Въобще. Питай мене. Какво да ви питам? Какво правите тук? Какво правите тук, госпожо Лавио? Търся принца. Трябва ми глада съм. Леле. Вече всички кандидати са регистрирани. Като гледаме да пусти един кандидат, принца мисли, че са се затруднени от избора. Кой аз ли бе? Айде, Вълк! Но това е пепелешка! Вие успяхте да дойдете кандидатирате! Нямам никакво намерение да се кандидатирам, защото принцът е мой! Оле, Принца няма да има! Чар перо! Ама брат, якори не са от това няма мнение. Принцът е мой! Ама нали, ще ги ме принцеси! Да, нали, кристалната пантовка е мен! Драги зрители, виждате, че тук се обменят силни аргументи. Нека извикаме добрата фея. Ало, адвокат фея! Бързо, двоята! Какво става тук? Предизборни дебати? Ясно. Само вълшебната пред ще ми помогне. Окей. Оле, драги зрители, да ние ставаме свидетели на нечувано посегателство на свободата на словото. Та добрата фея потъпка демократично. Може ли следващата иска и аз дирам съпруга на принца и принца да избере мен? Може, разбира се, има детеца. Обаче седяхме разбрали с 3 приказки, вече ти ги разказах, но ако кажеш на майката, че ти е харесало, и тя ме викне отново, нали,